Здравейте, казвам се Йордан Алабдала, съм специалист по урология, работя тук в медицински център с Пенталеймон. Вторият проблем, най-често срещания, е този на бъбречно-каменната болест, който касае както и мъже, така и жени, без значение на възрастта. По-често е при по-възрастни хора, но често се наблюдава и при по-младите. При него оплакванията са от лек дискомфорт до изразена криза. Диагностиката на тази болест е изключително важна и е много лесна при наличието на образна диагностика, ултразвука, така че това всичко може да се види на ултразвук, при преглед при уролог и оттам нататък да се назначи съответната терапия, превенция, за да не се образуват повече такива конкременти и, ако се налага, и оперативно лечение при необходимост.